ocean view, you deserve it. I do this for you. Здравейте, скъпи приятели! Както виждате, това е Happy Wheels и започваме да играем за втора част. Нека да започваме. И първо ниво, което ще минем, ще бъде 9,99% Impossible. Така. Тук се смени. Това е много гадно ниво обаче. Аз съм си мъртъв. Не е много гадно това ниво. Ай, стига, бе! Стига, остана една мина! Не. Стига, бе, много гадно ниво, бе. Stop this. Кое да спра? Кое? Не мога да се измъкна. Много тъпо ниво. Сега ще играем на Matrix King. Ох, стига. Оу, fuck shit, bitch, fuck shit. Не бе, скрий се бе, букук. По. Possible 63% will. Готов дид. Как да стигна до там? О, стига е, това е много гадно ниво, е. Извинете за лага. Шум. Не. О. Kill your boss. Тутуриш! Не, всъщност пак ще го повторя.
Yes! Да! Аз се държа! Аз се държа на една ръка! Не! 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 Ще се хвана! Ще се хвана! Ще се хвана! Ух! О! Как ме... О! Останах жив целия... без една ръка всъщност. Epic Bottle Run. Това ще е последното ниво за днес. Не, всъщност още мога да изиграя. Мръсника ти се мръса и нъка и... Оле мале, мале, оле мале, оле мама, муле, але. Обърках се. Не, всъщност за кого повтарям? Не искам да го повтарям, искам някой друго, Сега сте му притеснявали. Sleeping World. Това нещо се върти, гадост. Аз умрях и пак. Ейеееу! Така. Рейсинг демо. Ще състезавам с някой. Но аз как да запаля? Аз не знам как да тръгна. Не е честно, аз не знам как да тръгна. Каквото ми май и се сере, защото пуска винаги нещо. Видяхте ли? Вижте сега зад мене, гледайте. Аз знам, че мога, но този ми се пречка. Струнга-люнга-люнга! Вижте го, едното пада надолу и надолу, и другите го последват. Много яко ниво. Много ми хареса.
И това беше от мен, дано да ви е харесало и ни гледате другите епизоди. Довиждане!